Здравейте всички, аз съм SkyMamBG, това е 66 или 67 епизод поредицата ми на играта The Binding of Isaac Afterworld Plus. Миналия път играхме дейлито с Исак, сега ще играем дейлито с Ив. Така, дейлито е до Сейтън на Харт. Т.е. трябва да гледам да не умирам още веднага. Ще бъде много хубаво в принцип. Така... Умирайте бе, умирайте. Смърт за вас. Между другото искам да ви помоля още в началото на видеото, преди повечето от вас да са го спряли. Ако това видео ви харесва, ако ви харесват видеята ми като цяло, ако се кефите на контента ми, споделете го с ваши приятели във Facebook, извън Facebook, които също да дойдат към канала, понеже ако те са, ако на вас ви харесват това, което правя и сте се абонирали, те също най-вероятно, понеже са ви приятели, ще са готини хора като вас и ще им хареса това, което аз правя, и също ще се абонират. И да, така ще достигне моят канал до повече хора и аз ще изляза от бездънната яма на никаквите гледания, на която съм в момента. Да, ако ви кефи това, което правя и искате ми помогнете, можете просто да шервате канала ми с ваши приятели, за да може канала да се развие повече. Това ми беше молбата за началото на епизода. Ако просто наистина това, което прави кефи и искате ми помогнете, моля ви просто споделете това видео или споделете някакво друго видео, което повече ви кефи и мислите, че вашите приятели ще харесат, за да достигнем до повече хора, да имаме по-голяма аудитория и аз да мога да правя по-яки неща. Така. Взимаме от тук пикапите и скачаме директно при боса, който е Лилхорн. И е чемпион Лилхорн и малко света ще се напълни с черни топчета. От то Лилхорн друго не е правил, освен да стреля топки. Така. Така. Умирай. Така. Получаваме як предмет, speed плюс damage up. Няма да вземаме сърцето отгоре, защото имаме достатъчно health, едно health. С damage-а, който имаме, не мисля, че ни е нужен повече health. Само че, евентуално, soul heart-ове може да са ни нужни. Понеже имаме много бавен атак спид и шот спид и като цяло ние се движим мега бързо на фона на сълзите и това може да бъде проблемно. Така. Между другото, аз съм казвал на стримове, най-вероятно тези от вас, които идват на стримовете ми, знаят. Аз по принцип исках да уча в надфис. След една-две години, когато ми дойде времето, да ставам студент и мислих да уча в надфис. Бях крайно против всички, които искат да се местят в други държави, понеже няма смисъл, понеже в България е готино и можете да си постигнете целите и мечтите в България. Обаче напоследък се надъхах за един много, много готин университет в Холандия, да отида да уча там. И се оказа, че е така, моите близки хора, нали, приятели, такива работи, всичките искат да ходят в Холандия. И Холандия, по принцип, е малка страна. 20 000 км, някъде по квадратни километра, нещо такова, по-малка от България. И да, Холандия е относително малка страна. И аз ако отида да живея в Холандия да уча, де факто аз съм на час и половина с кола и на под един час с влака, на 3-40 минути с влак. От е така, всичките хора, с които излизам в момента, и когато искам просто да се вия с някой, няма да трябва да пътувам до България, а ще трябва просто да пътувам до някакво до Амстердам или до Ротердам, където ще има пичове, с които да си лава на български и ги псувам на майка. Шит. Защо не влязах при боса е
Да бях влязал при боса, защо тръгнах насам? Само мой да умре така. Това ще го взема това сърце. Просто за да не умра, защото аз вече правя някакъв демидж. Там масъл хард. Добре, няма масъл хард. Има бомба и ключ. Така. Къде може да има тайна стая, не знам, затова ще влезем в шопа. Така, взимаме хъмблинг бандъл, който е мега добрия предмет за дейли ранове в принцип. Защото ни дават двойни пикъпи. И продължаваме напред. Искам да гръмна супер тайна стая и тук. Така, тук щях много мазно си избутам бомбата. Така. Влизаме при боса молеца. Добре, не е толкова труден боса. Само няма да мога да му лепа експлозиво, ама. О, yes. Това го гръмна. Това ще го фана в момента. Щото такова. Щото е. Щото е точки. Какво съм толкова зле? Загубих се тотално девил дила тук. Това ми беше важен девил дил, защото това е на хард в момента. И ми трябват предмети. Много съм зле. Фак и това за какво го взех? Полудявам. Полудявам. Така. Така. Молеца, умри. Умри, прилеп. А то има залепени експлозивото, така. Всичко е точно. То в принцип не го мога го чакам да гръмне, ето той свърши работата бързо. Фруткейка ще го играя. Ще го играя, защото нямах девил дил и в момента то фруткейк му ама спаси. Фруткейк, въпреки че не го харесвам като предмет на дейлита, фруткейк винаги. Просто на дейли фруткейк винаги. Защото фруткейк цели кери дейлита. Пак нямам девил дил, братле. Така. Излизай, бе. Заради окото на гърба. То в момента мое ми е супер проблемно, защото мога да изстрелвам някакви гърмящи назад. Фак. Това сега се чува, взем го. Така. О, тук е си тирс. Така. Между другото, като добавят нови он тир ефекти, става много забавно с това фруткейк. Аре, бе! А, така. Сега. Правим така. Тук. Нещо друго трябва ли ми, искам тая карта, хърмит, окей, за следващия етаж. Така. Готово. Убихме гасеничката и продължаваме надолу да експлорваме нивото. Добре, не моли делицата да са някакви супер пичовски. Бате, видяхте ли аурата на готтиера колко се разшири? Та не моли делицата да са някакви супер пичовски? Примерно миналия път помните,
супер чил дейли, супер яка енергия през цялото време. Сега тук трябва да внимавам, да садвам колко съм слаб. Така. Yes, бос, изобщо няма да си правя труда да обикалям цялото ниво. Така. Отворихме супер тайна стая. Нещо ме удари мен обаче, което не ми харесва. Аз не искам да бъда удрян, защото в момента нямам soul heart. Така, а това е нормална тайна стая, не е супер тайна стая. Това не знам защо го гръмнах. Дори не ми даде стотинки, само похабих бомба. Искам само да видя и тук дали е супер тайната стая. Ако не е тук, изобщо няма да търся. А, тук е. А, още една бомба. Тук е единствено бомби за глупости дам. Ей, не исках да взема това, исках да взема двойното. А, какво ми даде 30 такова? Това отстрани ще го бия, защото не искам да гърма. Това обаче на експлозиво му е да умре. Защото тук в момента не искам да гръмна, защото искам Devil Deal, имам 80 и колко процента шанс. А така. Сега. Взимаме всичките soul hearts. Шит. Ама съм простак и аз. Така, вече имаме Flying, което е доста добър бонус по принцип в играта. И продължаваме напред с пълна пара. Като вече имаме активиран Curse of the Whore, понеже сме на едно такова, на едно сърце. Това няма как да е хексел ниво, не знам защо проверявам. Ох майко, Humble Bundle, златен предмет и златен сайт. Така. Рейндж дам. Тъпичко, обаче не е кой знае какво. Фак. Оставам в момента вече само на едно Red Health. Така. О, мерси. Мерси, съндък, спаси ме. Как ти стреля някакъв рандом магнетик тиари. Фаща мрак. Тук обаче няма са бия с тия босове. Ами... Ани стотинките, бе. Оооо. Исках да пазарувам, брат. Защо си тук? И съм си загубил шанса. Не, не съм загубил нищо. Имам 33%, нищо не съм загубил. Така. Мислих си, че съм си загубил шанса за Devil Deal. Обаче то просто е било, че е тако. Нали, на предния етаж правих Devil Deal. Така. То холи шот поне влезе. Уби едно нещо, обаче пак е по-добре от нищо. Тле. Добре. Още съм добре. Вече нямам soul hearts със сигурност. Вау. Това беше изненадващо. Така. Бараме стотинките. И се заминаваме надолу. Добре. Не трябваше надолу. Знаех си. Бях тръгнал на другаде. Трябваше да си продължа по пътя. Така. Готово. Оооо, дат тиър. Тук пак някакъв рандом магнетик тиър, брат. Хуй се оправи, после ти фърчат 1000 гумна към тебе. Айде, аки, умирай. А така. А така. Чарджерите. Много ги мразя и тия спамват сини чарджери. Иначе
Сигите чарджери сами по себе са някакви супер гнусните. Ми на всичкото отгоре е някакъв такъв да ми ги спамва постоянно. Ай сектир. Така, имаме още един сохар, това е добре. Така. Тук Humble Bundle избива всичко. Имаме супер големия лък. Нямаме време за босс rush обаче. Така. Аре, дебел, гръмни, моля ти се. Оооо! Шит, можеше да не се удрям само, ама все пак. Това няма да го взимам. Не си струва. Бе, тая ръка къде спи, бе? Нямам време да живея. Трябва да чакам ръката. Така. Това по принцип го взимам на нормални ранове. Но на fucking daily няма смисъл. Аз искам daily дилове. То няма да ми даде angel deal. Така. Цак, цак, готово. Оле, това колко вързало се отвори. Що ако беше гръмнало докато беше затворен моба, ще вижда тако да седи там запечатан още 100 години. Дай ми soul heart-а, пич. Искам soul heart-ове, искам да си играя играта. Не да умра е сега. Така. И сега ще умра от някой рандом експлозив в гърба. Или от някакъв тир, от някакъв шашав пич. И какво правим? Нищо. Дай ми fucking soul heart-ове. И сега няма ми Devil Deal. Абе, игра... Ти не се играеш сама, смисъл... Дай ми някаква възможност сега да играя. Имам 98 fucking парички. Ще върта тук, докато ми излезе нещо яко. Рискуваме! Рискуваме всичко или нищо. Шит! Шит! Не трябваше! Забравих го това! Забравих, че стрелям от гърба, аз имам 7, имам 5 лък, брат. В смисъл, аз 100% стрелям през гърба. Взимам и това. Не знам доколко зависи, изобщо не зависеше, дадах точки за глупости. О! Сега са ми рандом бомби заради фрутейка. Така. Готово. Значи трябва да свикна просто, че нещо ще ми излиза от газа задължително. Така. Кейс карт, окей. Мога да я да правя хъш по принцип, ако събера хилт с този кейс карт. Ще я да направя хъш. 100% всички са го открили този кейс карт, ама... So, след като аз намеря нещо на дейли, значи всички са го намерили. Аз съм от тия Isaac Player и дед просто... Не се справят. Добре. А така. Поне като ми вържи и ми пусне хоуминг бомбите, и двете отиват към него. Така. Да бях взел бата на предното ниво уния хилт. Сега хилт няма ми да е до края на, на играта. Това няма го взимам изобщо. Няма смисъл. Сега от къщ набарам хилт. Хуй ма питай. Къде тръгнах си гърма главата с това?
Самоубих се. Сериозно ли се самоубих, бате? Еми, пичове, казах ви, че омръза ли това. Надявам се клипа ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, оставите един лайк да се абонират за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме посетите в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието. Ако искате тениски, можете ми пишете на Facebook страницата или на Instagram. Ще се разберем, аз ще ви ги прата. Надявам се да ви е харесал как умрях заради това, че съм глупак. Сега ще си подхвърлям бомбона, фак и стървах си го. Да, шервайте клипа, мерси и бай-бай!